Здравейте! Вие сте в предаването извън шаблона. Днес гост ни е Мирослав Попов, юрист, експерт по международни отношения. И с него ще говорим за една от най-големите заплахи пред европейската цивилизация, в това число и България, пред християнския свят. Това е миграцията. Виждаме, че непрекъснато нараства броя на инцидентите. И във Великобритания бяхме свидетели в Ница, в Берлин. И вижда се бездействието на службите, на полиция, на съдебна система. Всичко е сковано, а мигрантите идват. Форд беше казал следното нещо. Ако се премахнат 50 от най-богатите фамилии в света, няма да има революции, няма да има войни и няма да има проблеми. И за това ще говорим с Мирослав Попов. Здравейте! Здравейте! Надявам се да не говорим за ликвидацията на фамилиите. Не говорим за ликвидацията на фамилиите, но аз искам да попитам, защото моето мнение е, че има заговор. Има заговор срещу християнския свят, католици и православни. Този свят трябва да бъде преформатиран и да бъде изчезнал, ликвидиран като такъв. Така ли е според вас? Мисля нещо близко, но различно. И то е следното. Всичко това го свързвам с концепцията на неолиберализма за премахването на националните държави като такива, за тяхното размиване и за превръщането на човечеството. Ние сега сме 193 държави членки на ООН, примерно казвам, още няколко десетки се опитват да станат държави. Премахването на националната обособеност на хората и заместването и за всякакви други кавички идентичности. Хранително-вкусови идентичности, т.е. гастрономически, сексуални идентичности и всичко, което може да ви дойде на ум. Целта на цялата тази история е да се прескъса връзката на хората с националната им държава. Това е главното и то се преследва доста категоричен и брутален начин даже. Удара върху сексуалната идентичност, например, който стана отново актуален за България тия дни, даже преди броени часове, когато се гласува в парламента един не съвсем прецизен закон за забраната на джендър пропагандата в училищата. По принцип с тази философия отхвърлянето на джендаризма, аз съм категорично за. Законът е непрецизен като и като изписване, като норматив. Но всичко това цели да скъса връзката или да отслаби връзката на човека с неговите естествени социални среди. Това е главното. От тук ролята на миграцията е много важна. Ако в европейска Франция, европейска Италия, европейска България живеят хора предимно от една или по-тясна и по-широка етно-религиозна общност и те имат помежду си състояние на една социална солидарност, взаимопомощ. Те са готови да защитават в определени моменти, критични, разбира се, националната си цялост срещу външни посегателства. Това е в основата. От обратния стремеж е на ултраглобалистите. Ултраглобалистите искат да размият националните държави, да ни превърнат всички в един огромен, не знам, представата ви за Сингапур каква е. Знам, тя е нещо такова. Модела. Въпреки че там са съхранени етно-расовите общности сами по себе си, но пъстро, цветно, всякакво и е много трудно да се генерира единна обществена воля, по който да има въпрос. Тоест, цялата тази работа, миграция плюс джендаризъм, плюс още 3-4 подобни гарнитури, цели да направи обществата, по-отделно националните общества, не в състояние да се самоуправляват, да вземат отговорни национални решения, да прокарват национална политика. Това е главното. Що се отнася за миграцията,
тя се възприема доста болезнено в Източна Европа като цяло и не така болезнено в Западна Европа, но и там тръгнаха много шумни протести, непостоянни наистина. Мога да кажа, че една от най-важните причини господин Доналд Тръмп да бъде недопуснат до втори мандат е неговата политика по въпрос на миграцията. Доналд Тръмп с влизането си в Белия дом, първият мандат, се надяваме се, че ще има и втори, а то с първия си мандат той, след като се позачудеше какво да прави с нелегалната миграция, нелегалните в Съединените щати са на 80-90% хиспаник, т.е. испаноезични, които идват от сравнително по-бедния континент Латинска Америка. Преминават всички възможни бариери, прегради, преплуват реката Рио Гранде по някакъв начин и така нататък. И в един момент се оказа, че в южните щати на Съединените щати, по-скоро в югоизточните щати, живеят около 10 до 12 милиона нелегални мигранти. Без оформено гражданство, без оформен документ за присъствие. Просто пристигат, заселват се. И понеже има микрообщности, испаноязични, те са доста големи всъщност, ги наричам микрообщности от теоретична чистота. И тези микрообщности живеят свой затворен свят. Да, не е англоязичен този свят, той е испаноязичен. Нищо лошо само по себе си, но те са дълбоко не свързани с американската нация в този момент. Така е, господин Попов. Какво? Да, даже има и следния ефект. Качествените хора, които са в Америка, които са в Латинска Америка, в арабския свят, които имат добри условия, които имат култура и занаят, те не мигрират. Мигрират най-бедните, хората, които всъщност са най-радикализирани. Така че точно мигрантите представляват най-ниските слоеве по отношение на образование, на култура, на възпитание в съответните страни. И те отиват и наистина не могат да се интегрират, но нали това е целта. Значи мигрантите всъщност те са средството на глобалистите да ликвидират стария свят. Много сте точен в преценката си. Сега да кажем още три приказки за Америка. Когато Доналд Тръмп тръгна да губи изборите, предните избори, една уважавана, високо поставена дама го погледна пресмехулно и каза: няма я онази ваша бяла Америка, господин Тръмп. Няма да го забравя това, минаха вече 5 години. Смисълът беше, че от тук нататък Америка ще е друга, шарена, пъстра, многоезична и неразбираща едни други. Това е главното. Тоест, удара е срещу Съединените американски щати като национална държава и това е сблъсъка, който сега ще бъде между Камала Харис и Доналд Тръмп. Това е главното. Камала е много подходящо. Камала Харис говори от името на етнически, езикови, религиозни и всякакви други малцинства, да не пропускаме и сексуалните. И сексуални, точно така. Да не ги пропускаме. Никога не трябва да се пропускат. Те са много важен инструмент в разглобяването на нациите. Защото нейната професионална и трудова кариера не е стандартна, не е класическа кариера. Така. Така е. Също тя, нали, по отношение на... Тя има природени деца, които не са нейни в нейното семейство. И съпругът ти също е интересен като политик. Не съм се задълбочавал точно с родословното и дърво, но сте прав като... Въпреки че тя е тамилка, а тамилите са били най-големите роботърговци в Британската империя, но това нещо е забравено и никой няма да се сети от гласуващите за... Никой няма да им го припомни. Няма да им го припомни това нещо. Няма да им го припомни. Добре, вашето мнение. Вие сте човек с толкова голям опит и дали е приключило със стария свят? Дали от тук нататък ще живеем все едно в някои от епизодите на Междузвездни войни?
Имате предвид кръчмата в Междузвездни войни, при или което... Или Анакинда и другите неща. Дали ще живеем като... В тези филми със същата сигурност, при различни хора, при различни мафии и така нататък. И дали ще успея да направят от този превзет свят Сингапур или няма да могат да го превземат, или пък вместо Сингапур този свят ще тръгне по свой път. Аз смятам, че Европа ще се ислямизира. Може би едно от решенията е да стане като Иран или Афганистан. Да има фундаментализация в обществото. Какво е вашето мнение, вероятности са тези варианти? Аз никога не съм обичал да се правя на врачка, но за да допълня това, с което спряхме Междузвездни войни, само там един любопитен нюанс има. В една галактическа кръчма, в Обединените галактики има и кръчми, и там се ходи на да се пине нещо си, и в галактическата кръчма на подиума с същество, бихме казали, може би от женски пол, даже с 8 пипала прави стриптиз. Тоест, волното въображение на авторите да заслужава уважение, въпреки че ситуацията е повече от абсурдна. Така. Така, е все пак вашите прогнози. Прогноза е едно. Ще успеят ли да ликвидират Европа, цивилизацията и да направят мултикулти свят? Това е въпросът. Каква е вашата прогноза? Моята прогноза е следната, че в нашия свят не виждам сериозните белези за една готовност да се разбере случващото се. Но това, че не се разбира случващото се, тук вина носят и националните интелигенции, всяка една от тях по-отделно и всички заедно. Значи... Те по-потресаващ начин губят дебат след дебат в отделните национални държави. Губят. Или добре, не успяват да го спечелят. При условие, че много повече са аргументите в полза на едно нормално човешко развитие и разбиране. Ако така застанем на позицията, не трябва да сме свръх оптимисти за бъдещето на нашия свят. За доброто бъдеще. Да, за доброто бъдеще, за доброто, да. Не трябва да сме прекалено оптимисти, но, пак казвам, шансовете не са изчезнали. Следващия въпрос е, ако се случи това лошо и Европа е наводнена най-вече с мигранти от Близкия изток, които са от по-така бедните слоеве, които са по-големи фундаменталисти от останалите там, имат голям демографски потенциал. Възможно ли е да се случи като България една културна революция, като Иран, като Афганистан, като книгата на Мишел Уелбек? Съветвам зрителите да я прочитат тази книга. Подчинение. Submission, да. Submission. След тази книга Уелбек написа още една, вече не в тази гама, но книгата му е впечатляваща от гледна точка на едно осъзнаване на реалностите на френската интелигенция или на част от френската интелигенция. Никаква база за френска национална култура той не вижда в близко бъдеще, ако нещата се развият съобразно чертаният него сценарий. Тя, разбира се, е антиутопия. Тя каза, че това не бива да се случи. Това е скрития замисъл на книгата на Уелбек. То не е ли на път, то не се ли случва това, което Уелбек го казва? Е, точно за това сме застанали с вас пред екраните. Да, процесът тече отдавна. Да, процесът не получава адекватна преценка в годините. И то особено последните 25 години, това, да кажем. Да, извинявайте, това не е ли поради причината, че демокрацията е подменена, че се избират неподходящи хора, поставят се на подходящите места и водят точно тази политика, която е пагубна за обществата, от които те са ги издигнали, те са се развили, които са ги отгледали тези общества. Така че издигнатите политици наши в България или в Европейския съюз, те също са убийци на своите родители, собствените си нации, култури и народи. Това не е ли точно пробитата демокрация, че политиците са хванати
И от тук нататък, нали, се поставят подходящи хора и няма изход. Все пак централният въпрос е кой и как успя да хване и националните интелигенции. Той, който е успял да ги схване, или тази група, тези кръгове, които са хванали националните интелигенции, разполагат с колосални средства. Така и ги използват ефективно. И английския кралски двор, може да кажем, във Франция нещата станаха с генерал Де Гол, когато приключи, нали, там известният Даниел Комбендит, да прочетат зрителите за този ляв европейски политик, който е откровен педофил с педофилска поезия, евродепутат, да прочетат за Даниел Комбендит и първите бунтове. В края на краищата тогава започнаха процесите. А вашето мнение като наблюдател, е ли тези процеси, тези процеси, които бяха в Европа 60-70-те години, те ли ликвидираха съветския блок? Съветските лидери се разбраха да тръгнат по пътя на троцкизма. Има ли връзка? Много ви благодаря за това, че употребихте думата троцкизъм. Аз, както се казва, се заяждам с троцкизма повече от десетилетие. Говоря за документирани позиции мои. Но широката общественост не е напълно наясно и съм бил така, съм изпадал в нелеки ситуации, когато трябва да обясня на хора без теоретична подготовка какво се има предвид, когато се каже неотроцкизъм, да речем. Неотроцкизма и класическия троцкизъм, разбира се, но неотроцкизма в частност, 21 век, воюва срещу няколко неща. Първо, той воюва срещу националните държави, всичките и всяка една от тях по-отделно. Защо? Защото просто национална държава. Изградена е на такъв един принцип, който на неотроцкистите не им харесва. Да. Това веднъж. Второ, воюват срещу националната история. Тоест, целият този стремеж учебниците по история да бъдат окастрени, от тях да бъде премахнато всичко достойно и гордо, не е случайен и не е чисто българско изобретение. Не е измислено в каменната сграда на Министерството на образованието. Така е, абсолютно сте прав. Това унищожаване на образованието, което не е в България, в Европа, е троцкизъм. Но още нещо, ако позволите. Разбира се, има още елементи на троцкизма. Да. И мога да изброя още няколко. Семейството е един елемент, следващия елемент на троцкизма, сексуалната свобода, различните сексуални общности също са, нали, религията е елемент на троцкизма, самият троцкизъм е религия и той се конфронтира с съществуващите. Сега, сигурно ще трябва да поспорим малко по-дълго време, едва ли ще имаме време. Нямаме за това. Време, да. Остават 5 минути. Така е, но да кажем няколко неща за религията. Те не са атеисти в собствения смисъл на тая дума. Ако бяха атеисти, както се казва, с мед да ги намажеш. Философско равнище имам предвид. Те се дразнят от това, че някой вярва в нещо. Това е тяхната отлика. Така е. А не трябва да се вярва в никого по никакъв повод. Тоест, това е една крачка към едно общество, което теоретически го са го нарекли преди доста години аномия. Тоест общество, в което няма никакви норми. Нищо общо значимо за останалите. Всеки е свободен да върши безобразията, които му дойдат на ум. Без да се съобразява с интересите на останалите. И сега, за да заключим тази част от разговора, идеята за националната безотговорност на властта е най-важната и най-разрушителната идея. За коя власт говорим? За туземната колониална администрация? За всяка власт във всяка модерна цивилизована държава. Защото това е колониална администрация. Стремежа да се стигне до пълна национална безотговорност. Така е. А кой ще бъде отговорен? Те са едни много тесни кръгове, те се виждат на едни много специални места, общуват си помежду си само и така. И управляват нашия свят, както и идва на ум. Истериите или сблъсъците, които бяха свързани с COVID-19,
пандемията, да речем, изкарат на повърхността именно тези властващи кръгове. Те решаваха какво трябва да се купи като ваксина, колко милиарда трябва да се заделят за това, как да се разпределят ваксините, без каквото и да било участие на съответните народи. Народите бяха уволнени. Така. Така. И последни думи да кажете за зрителите. Има ли все пак надежда да не се случи този проект, да потънем в миграция, да живеем в междузвездни войни? Защото Сингапур е добрия вариант. Лошия вариант е да станем по-зле от Близкия изток. Ние се приближаваме към Близкия изток доста ускорено. Казвам го това не за да плаша някого, а защото това са фактите. Има числа, има документи. Така. Деиндустриализацията на Европа е много важен механизъм от този процес. Но... Значи нас, Европа, така или иначе родината на цивилизациите модерните, ние Трябва да приключваме за деиндустриализацията, за унищожаване на образованието, за елитарното образование. Ще говорим с вас друг път. Пожелавам ви здраве и благодаря за участието.